Здравейте, мили хора! Аз съм гадател и маг Джиляна. От 15 години се занимавам с карти Таро и ритуали. Искам да ви покажа един ритуал, с който работя от 15 години, когато става въпрос при събиране на разделени двойки и семейства. Така, това са двама влюбени. Това са двама влюбени, които чрез магия, поява на трети човек, са ги разделили. Може да се вземе някаква дреха на мъжа или жената, или някаква вещ. Ще ви покажа един ритуал, но този ритуал вие сами вкъщи няма как да го направите, защото си има определен ден и определен час. Взима се червена панделка, за да може да завържим отново разделената двойка, да им завържим любовта, тъй като знаете, че червеният цвят е символа на любовта. Така. Също така се взима и катинар, за да може да ги заключим. Да няма отново раздяла. След като се съберат. И се прави един ритуал. Молитва за разделената двойка. Моля Господ да сложи край на твоята самота. Нека тя остане в миналото, щастието да е пред теб, самотата да остане зад гърба им. Доведи мъжа в живота, с който са се разделили. Боже помоли, Боже покръсти, Света Дева, Света Марино. Служи си милостта, нека отново да се съберат тия двама влюбени, които са ги разделили. Както съм завързала тази червена панделка, така отново да се завържи тяхната любов. Както са ги разделили, така отново да се съберат. Така отново да им се вържи душите, телата, да няма раздяла, да няма сълзи. Амин. След това се взима птиче гнездо, тъй като знаете, че птичето гнездо създава семейство. И се поставя разделената двойка, двамата влюбени, и се прави отново ритуала. Моля Господ да сложи край на твоята самота. Отново да се съберат. Отново да се съберат двамата влюбени, които са ги разделили. Боже помоли, Боже покръсти. Жената, мъжа, който са ги разделили, нека отново да се съберат, да се примахне, да бъдат заедно. Амин, Боже. И така. Този ритуал се прави 3 нощи подред. Така че, мили хора, ако и вие се нуждаете от моята помощ, може да ме потърсите на посочен телефонен номер. Работя от разстояние, също така работя и на жива връзка по социалните мрежи. Събирам разделени двойки, развалям всякакви вид негативна енергия и родови проклятия. Ако имате нужда, обадете ми се. Няма да ви разочаровам. Бъдете благословени!